Мемориалният комплекс Самуилова крепост край Петрич е открит през 1982 година на мястото, където се е издигала някогашната крепост, направена по време на управлението на българския цар Самуил. Тя е построена вероятно в периода 1009-1013 година. Крепостта остава в историческите анали като мястото, където се случва един от най-драматичните поврати в българската история. Намираме се на територията на Национален парк-музей Самуилова крепост. Говорим за 240 декара, разположени на хълмовете около река Стромешница. През месец юли 1014 година, точно тук се случва главният сблъсък между византийските войски, ръководени от императора Василий II, добил по-късно за него гордото, но за световната история по-скоро печално название българоубиец. Никифор Ксифий, който идва с своята армия от Пловдив или Филипопол през средновековието, и Теофилакт Вотаният, който идва със своите войски от Солун. Разположението на крепостта позволявало да се контролира цялата Ключка теснина. Била изградена система от отбранителни съоръжения, които започвали високо от склоновете на Беласица и опирали в отсрещната планина Огражден. В центъра на укреплението имало висока наблюдателна кула. През 1014 година това съоръжение е изглеждало доста солидно и вероятно по неговото протежение, някъде около 7 до 8 км, са били разположени 14 000 войници. И идеята на българите е византийската войска, прониквайки през част от укрепителните съоръжения, на практика да попадне под обсада и да бъде разгромена. Ситуацията се променя след разгрома на българските войски при Солун. Теофилакт Вотаният, който е управител на Солун, разбива с армията си българската войска, водена от войводата Несторица, след което се отправя към Беласица. Войните на Самуил са обградени, атакувани от две страни и въпреки съпротивата им губят сражението. Много от тях са пленени. Част от армията ни се изтегля към Струмица, където по-късно, начело с престолонаследника Гавраил Радомир, разгромява войската, предвождана от Теофилакт Вотаният, който е убит. Тогава Василий II нарежда ослепяването на около 14 000 пленени български воини. На всеки 100 човека е оставен по един с едно око, което представлява жестокост, която ние не познаваме като аналог в средновековната история на Балкански полуостров. Археологическите проучвания в околността започват през 1916 година от известните български професори Богдан Филов и Йордан Иванов. Те проверяват този хълм, както и свързаните с него укрепителни съоръжения, и много скоро става ясно, че тук са запазени градежите от средновековните укрепителни съоръжения на цар Самуил. Решението, мястото и останките от Самуиловата крепост да бъдат превърнати в експозиция на открито, е взето през 1965 година. Преди това се извършват още доста археологически изследвания. Целта на българската държава и на научните кадри, които работят на този обект, е всяко нещо, което казваме, да бъде подкрепено с археологически проучвания и с материални останки от онова време. Случило се тогава Димка Серафимова от Регионалния исторически музей в Благоевград, човека, който извършва тук археологическите проучвания. Тя разкрива 43 землянки, както и една, която е с по-големи размери и вероятно е на практика командния център. Реставрирана е голямата землянка, където са се извършвали заседанията на българските военачалници. Прави се и разрез на част от укрепителните съоръжения, които включват валове и ровове.
Малко по-късно започва изграждането на мемориалния комплекс и фигурата на Самуил и неговите войни. Тази много важна задача е поставена на професор Гондов, който е известен в българската скулптура с своите монументални произведения, не само тук, но и в старата средновековна столица Велико Търново. На 23 октомври 1982 година този обект е открит, като той има две неразривно свързани части. От една страна е мемориалния комплекс и непосредствено след него експозицията, а отзад вече са и археологическите проучвания и материалните останки от тази важна част от нашата история. Мемориалният комплекс е изцяло обновен преди години по проекта 1000 години от битката на Самуил. Реставрирани са наблюдателната кула, защитния крепостен вал, покритите землянки. Ремонтирани са също двете музейни сгради, както и инфраструктурата в комплекса. Разбира се, в паметта на местното население този обект винаги е бил жив. Заедно с него са свързани местностите Вадиолч, Смърдешница. Имаме надписи, които и до днес могат да се прочитат върху по-големи морени, като Скръб и Кокалица. Самуил, който успял да се спаси при Беласишката битка, издъхва през октомври 1014 година при вида на ослепените си войни. Тленните му останки се съхраняват в Музея на византийската култура в Солун. Костите на българския владетел са намерени през 60-те години на миналия век от гръцки археолог и византолог професор Николаос Муцопулос при разкопки в базиликата Свети Ахил на едноименния остров в малкото Преспанско езеро. Емоцията, търсенето на човека, а не само на управлението, не само на военните победи, прави от Самуил това, което е един стълб на българската историческа идентичност и национална памет. И всъщност по-късно краят на българската държава е не толкова свързан с тези трагични събития от 1014 година и битката в Ключката Клисура, колкото със смъртта на една наистина харизматична личност, която десетилетия наред отстоява българската независимост, и това е фигурата на цар Самуил.